Така, здравейте, пичо, аз съм Коцто. Здрасти! Пенето Ивана обяснява за сестра му 1.07. Някои си го заребявали, много яко. Да, малко излизанка. Да, малко излизанка. Пазарджик. Така, първи влог. Вече минаха на няколко секунди и ръката не просто оттича от апарата. Това ти е около 2 кила. Да, да, пак имам болива. Няма какво остане. Та така, сега ще пресичаме. Сега на къде отиваме? Отиваме на този сам, както казаха. О, фат, чакаме блъсът. Барабар с камерата. Барабар с камерата, език, че е само обгрейцан човек. И края в катастрофа умира болницата. Дай, бит! Значи насъбрали са животните в гората на една дълга опашка, която стига вече 2-3 км. И пред един горски магазин. 10:30 отваря магазина, те 10:40 вече. Обаче, яко опашка, не ще да отворят магазина. Най-отпред застана лъва и ръна най-отзад идва заека на перен, така, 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 така. Лъва огледа, че спредрежда, фаши го за ушите, бам, най-отзад на опашката. След 5 минути този заека пак идва, така, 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 пак лъва, так, най-отзад. И най-края на третия път заека идва и лъва, а, да го фърли и заека казал, още път го фърли, няма отвора магазина. Стъндъп комедия в реалността. Е, така се прави селфи, браво, Хосе. Тут не е селфи, сега влогвам, аз вече ставам феймус. А, той влогвам. Не е влогър, всеки е 5 влога. Какво вика? Ти ще си истинска легенда, ако си вземеш такъв отбрат, си правиш селфите с тях. Ех, е, е. Да не 2500 злото апарат прави селфите. Нещо къде 5K за комп играе Майнкрафт, виж. А, да. Много тежко е. Минахме една хубава мъдина. Ручички ги на каста. Кой? Ручички ги на каста. Кой? Бейте са, дайте. Какво? Гъв! Аз съм гъв! Къде? А, няма ли вече да се биете? О, фак. Аз съм официалната медия на Пазарджик, няма да питаш какво правя. Ей, не знам. Колко боя? Е, влога, брат. Абе, сега, какво ще правим, тия мотал? Ще вземем торта. Не знам какво си има като някакъв един блогър. Това съм турист Пазарджик. Ай, това е в Марина еска. Бас. Ли бе? Ако ти кажеш, че дадам и песеля ми ги взеха. Да. Имаш песеля. Ако ли кажеш песеля, тук ще ги черпи. Той Ван ги има, обаче аз си питай да го гладам. Той сега са тъй не иска просто да ни черпи това. И така Вали отново бяга, а Криска го бие много жестоко. И на мен би си ходи на сватба. Пак знаеш ти май, в Албания може да си на 5 сватби на врага. Еми, то стига ми много. 15 май, идваш и говориш на ръката. Еми. Ма яко така. Плюеш камерата и май. Ти е плюеш, ей. Да, аз съм цветим, бе. Няма, няма. Атаката ми не е толкова достойна за моя въздух. Слънцето. Кога ми се правиш тия много ти диша сала. Ти диша с азот, бе, пич. Много ясно. А, това е органична химия, с въглерод. Е, не иска сванах за първ път урок по химия. А, аз сванах. Ага. Доста гъси да ми имам. Това видео ли, бе? Да, бе, вот. Това начин, бе. Това начин, бе. Да, пак да стани. Това ще тъмне, лай. Айде. Готово! Имаме тъмна на Бога. Сега сме на зоната, Вало се прояваше на стрелец в коша. Не успявам. Да, ще оставя снимки от неговия провал. Бутни го долу. А, да си ме бута. Бутай. Ай, давай. Бутайте го. Така го става. Виж го става, виж го става го припоригам. Виж го става. Ай, ти дупсухто, бе. Е, чинел, тудън дън. Ти си вън не подлича на тон дени. А, въобще. Едно към едно. Педал за педал. Упражни. Това си чудо. Ако подължи мозг, мога си да си взема един дюнер, така че... Викаш по-хубо не. А, да, и аз бих си взял, ако идем. Няма, няма. Никакви дюнани няма да стана мечка и аз. Кажи мечка и мечка. Пак си имаш, бе. Не мога ли да снимам? Волята ми е твърде слаба, за да устоиш. А, дечката става дебел. А, вчера видях. Сняг? Да. А, да, към 4 поема за 5-6 секунди. Не, разкарам с приятели. Вчера, не знам. Не, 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 аз съм най-интересен от тук, знаете. Може ли ли колко слади?
Какво това, бе? Какво? Не, ай, тетко, дай аз въпроса. Колко пъти, какво прави? Сериалища, ден. Аз искам да го готова питава. И така, дечката ме питава с момента какво снимам. Дечка, ела, бе. Влог снимам, нали ти беше много интересно? Едва, едва! Ще бъде известен! О, като гледам си известна! Дича, върви си, държи пепсито така! Чай, не са ни платили за реклама, шампиона! Това не е готовано! Това е моя менеджер, спонсорирам, не? Аз съм Филип, да. Не те само! Фингър, ски донат! Кажи инстаграма си! Инстаграмът е! Долна.стоянов долна! Е, гледаме къв... Вално, кажи инстаграмът, това инстаграмът казваме. Кажи долна точка долна! Личностите и звездите не се показват за без пари. За това ще ме видите, гляд това ще на камерата, да. Това не се снимаш от това? Да. А, не съм звезда. Аз съм човек на народа, Бойко Борисов. Деке, така. Последни думи. Последни думи, шампион. Пукни, пукни, лър! Зоб до гръб!